как може в едно изречение да формулирате ползата, която вашата услуга дава на клиента? Потребителя. Айде. Може ли само да повторите? Ползите. Окей. Ползите са, че те по-лесно ще стигат до това, което ги интересува. Мисъл, ще се премахва излишното и те ще могат да избират само това, което е по-интересно. В смисъл... А с какво вашето нещо се различава от съществуващите такива услуги в уеб, които не съм запознат да има подобна услуга, която да се занимава с това да филтрира постовете от Facebook. Добре, ако има, вашето с какво ще е по-добро? Ами, освен, че филтрираме Facebook стената, ние създаваме и глобална такава с най-интересните постове от всички акаунти. Тоест, ние извличаме най-интересното. Не е първите 10 Кой определя кое е най-интересното? По това колко е харесвано и колко е коментирано от другите хора. Ако има много коментари, очевидно то ще Тоест, е интересно. FarmView не е абсолютно задължително изключен. Моля? Не, нищо. Напротив, изключен е, смисъл... Има ли в залата някой, който ползва FarmView application-а? Никой не признава, но все пак да. Аз знам за видни тук ползватели. Така да. Аз не съм сигурен дали всички Facebook потребители, т.е. съм сигурен, че не всички Facebook потребители биха харесали това, което предлагаме, но съм и сигурен, че има много, които биха го ползвали, защото точно ги дразнят тия постове. Напрекъснато късмечета се теглят и напрекъснато... Да, мен също ме дразнят, но аз задавам въпроса така, опитвам се да кажа, че може би не трябва така да се обобщава за всички, нали, това като препоръка. И какви изследвания сте правили по повод това какво е интересно, какво не е интересно? Нали? Ами, уебсайтът, който в момента работи, той ни дава информация горе-долу какво се харесва. Естествено, той не е достигнал до огромна публика от хора, предимно в нашия кръг от приятели и на техните приятели. Тях им харесва. И благодарение на него сме добили някаква представа горе-долу какво се харесва. Първата версия на сайта, който показахте, оригиналното беше горе-долу 1:1, същото като Reddit. Сигурно го знаеш. Да, приличаше си. Само, че малко по-красива версия на това. Ами да, с балончетата и... Но иначе... Не беше така силно интегрирано с Facebook. След Да. това се ориентирахме към Facebook. Окей, но след това другото, което каза, е, че новата версия филтрира твоята стена на Facebook, веднъж като се конектваш и след това може да го експортва на глобалната стена. На такова. Точно така. Да. Аз, ако съм се логвал, откъде ще знам кои от нещата, които полствам, ще се споделят със света и кои ще ги... Ами, ти няма да знаеш. Супер! Идеята е, че това, което е най-коментирано и най-харесвано на твоята стена, то автоматично ще си отиде. Какъв контрол имам аз на това? Моля? Какъв контрол имам аз на това? Ами... То не е нужно да има контрол, защото щом ти си го споделил във Facebook страната си, значи искаш явно всички да го видят. Не, искам приятелите ми да го видят. Не искам света. Разбира се, че ние няма да качваме вашите снимки или вашите лични съобщения, а само линкове, които сочат към външни сайтове, като клипчета и такива. Ама ако искам само тях с приятелите ми да ги споделя? Когато потребителя влиза на нашия сайт, той ще получава такова съобщение. В смисъл, ще трябва да се съгласи с това, че той предоставя съдържанието на своята стена на уебсайтът и че ще е наясно, че всеки един пост ще може да бъде споделен, без той да знае, автоматично. Естествено, както казвате вие, това може да има в някои много частен случай и негативен ефект, но в повечето случаи хората нямат нищо против. Добре. Не сме. Да не ви да имате профил. Аз само, ако мога да обобщя, т.е. според нас има много смисъл във вашата идея, защото това е нещо, което тепърва
в идеята за подреждане и филтриране на съдържанието. Нали, ако така може да се обобщи. Но със сигурност има какво още доста така да се помисли и проучи от гледна точка на това какви съществуващи технологии за това нещо има и как вашето нещо ще се различи или ще добави нещо повече от съществуващи, нали, за да се случи. Защото Както виждате, ние постоянно се развиваме, изкарваме нови версии и ще проучваме и ще опитваме да надграждаме другите и да сме по-добри от тях. Но за сега това ни е идеята в близкото бъдеще. Не. Идеята концептуално е много добра и има много така, в момента точно много актуална и доста бизнес има за това нещо, наистина. И по повод, нали, понеже вие бяхте написали търговия с статистика, какво има, може ли да го обясните? Ами да, смисъл според нас е доста ценно да знаеш кое е най-популярно днес и още по-ценно е да знаеш кое набира най-бързо скорост и кое ще стане утре най-популярно. Да, на кого ще я продавате статистиката? Ами предполагам, че смисъл още не сме сключили договор или намерили потенциални клиенти, но смятаме, че ще има интерес към такава статистика. Ами, те могат, но някаква по-задълбочена статистика естествено ще бъде срещу заплащане. Да, тук също много внимателно трябва да се формулира услуга, изобщо да се уведомят потребителите на вашата услуга, че възнамерявате да имате такава услуга. Или някакси... Търговия с статистика може би не е най-точната формулировка, аз така бих казала. Идеята за подреждане на уеб и въобще за подреждане на съдържанието от социалните мрежи по презумпция е добра. Защото има много хора, които наистина се дразнат от флуда от информация, която е излишна. Така че идеята по принцип е добра, но има нещо много сбъркано в цялото нещо. Според мен и това е целевата ви група. Защото Facebook потребителите са такива, защото харесват да им се флудват нещата, да им се флудва стената, харесват да са в час с клюките около приятелите си и като цяло са Facebook юзери заради това. Тоест, според мен тук има, поне така на първо четене проекта, защото аз сега го чувам за първи път, има сериозен проблем с целевата група. Чисто технологично като платформа Facebook ви позволява да правите този филтър, но според мен целевата група са анти-Facebook хората, каквито има и стават все повече и повече. Според мен хората, които са потребители на Facebook, са лоялни на Facebook, точно заради това, че им дава всичките тези функционалности и този фид от информация. Още повече самия Facebook има функционалност да хайдваш апликейшни или юзери, които не ти харесват. Така че мисля, че проблема, който решавате, не е за тази целева група. Аз не съм съвсем съгласен. Сигурно. Според мен Facebook отдавна се превърна в необходимост и съм сигурен, че има хора, които харесват Facebook, но смятат, че може още да се подобри и ние предлагаме точно това подобрение. А защо не питате Facebook какво мисли? Аз мисля, че отговора на един такъв въпрос би подкрепил или отхвърлил тезата на Боби. Ами, то реално няма нужда да питаме Facebook, за да направим такова приложение и... Не ми беше това мисълта. Просто за мнението на Facebook, а не да ги питате дали може или не. Защото е ясно, че има много потребители, които харесват Farmville, харесват всичките приложения и затова влизат, но има и много, които са точно обратното. Това е лесен начин да получите отговор на много въпроси. Ще го имаме в предвид, мерси. Последен въпрос има ли? Какво ще използвате 5000 лева, ако ги спечелите? И първите 3 неща, които ви се струват най-важни, че трябва да свършите в следващите 6 месеца.
Ами, ние в слайда бяхме включили, че нещата, от които се нуждаем в момента е подобряване на дизайна и може би подобряване на маркетинг стратегията, която прилагаме. И евентуално наградата бихме използвали в тези две насоки. Благодаря на Balloon Yourself.